същото време имаме така добри новини от Тошка Бошева. Така че слава на Бога за това, че той възстановява, изцелява. Още за неговата милост. Тази вечер се чудих върху какво да говоря, честно казано, защото миналия път приключих с второто послание на апостол Павел към Тимотей. И така се замислих дали да продължа с третото послание, така пастирско към Тит, или да разгледам нещо друго. Но надаля това именно да завърша тези пасторални послания и да ви кажа, така като си размишлявах тези дни, разбрах, че това послание, макар и кратко, е много съдържателно, много близко дори до нас в тези дни, в които живеем. И има много от какво да вземем от това послание, да го приложим. Наистина много практично послание. И се надявам, доколкото съм успял да се подготвя, така да ви послужа тази вечер. Преди да прочетем първа глава, ще кажа няколко думи за самото послание. Както споменах, Тит заедно с първо и второ послание към Тимотей така сформира така наречените пастирски послания, лично послание, които апостол Павел пише към тези двама служителя, към Тимотей и към Тит. Това писмо към Тит е написано около 65-та година, някои казват между 62-та и 64-та година, но това е гордо датировката. И всъщност коментаторите казват, че Павел пише към Тит, докато е в Македония, докато служи на църквите в Македония, пише това лично послание. И това се случва след неговия първи престой в римския затвор. И наистина Тит е един от близките съработници, другари на апостол Павел, и се вижда едно лично отношение в самото послание. Бих казал, че наистина, четейки това писмо, ни се разкрива за пореден път всъщност кой е апостол Павел, какво има в неговото сърце, неговата грижа, въобще неговия живот. И в същото време така на преден план изниква кой е Тит, защото като че ли винаги се набляга или акцента пада върху Павел, обаче така някакси другите негови съработници остават страни от прожекторите, но всъщност разбираме и много за тях, четейки тези послания. Така че ще ви помоля всеки един от вас, който си носи библиите, да ги отворим на посланието на апостол Павел към Тит. И след това ще прочетем първа глава и след това ще продължим с така някои уводни думи. Павел, слуга на Бога и апостол на Исус Христос, за вярата на Божите избрани и познаване на истината, която е по благочестието, в надежда за вечен живот, който преди вечни времена е обещал Бог, който не лъже. А в своите времена яви словото си чрез посланието, поверено на мене, по заповед на Бога, нашия Спасител, до Тит, истинското ми чедо, по общата ни вяра. Благодат и мир да бъде с теб от Бога Отца и Христос Исус, нашия Спасител. Оставихте в Крит по тази причина, да сложиш във ред недовършенето и да поставиш презвитери или старейшини във всеки град, както аз ти поръчах. Ако някой е непорочен, мъж на една жена и има вярващи деца, които не са обвинени в разпуснат живот или непокорство,
Защото епископът или надзорникът трябва да бъде непорочен като Божий настойник. Не своеволен, нито гневлив, не пристрастен към виното, нито побойник, нито да е лаком за гнусна печалба, а гостолюбив, да обича доброто, разбран, праведен, благочестив, самообладан, който държи вярното слово, според както е било научено, за да може да увещава със здравото учение и да опровергава онези, които противоречат. Защото има мнозина непокорни човеци, празнословци, измамници, а особено от обрязаните, чието уста трябва да се запушат, човеци, които развалят цели домове, като учат за гнусна печалба това, което не трябва да учат. Един от тях, някой си техен пророк, е казал: критяните са винаги лъжци, зли зверове, лениви търбуси. Това свидетелство е вярно. Поради тази причина ги изобличава и строго, за да бъдат здрави във вярата и да не отдават внимание на иудейските басни и на заповеди от човеци, които се отвръщат от истината. За чистите всичко е чисто, а за осквернените и невярващите няма нищо чисто, но и умът им и съвестта им са осквернени. Твърдят, че познават Бога, но с делата си се отричат от Него, като са мръсни, непокорни, неспособни за каквото и да било добро дело. Амин. Ще кажа още някои думи за Тит, защото няма как да разберем това послание, именно ако не си зададем някои въпроси, всъщност, кой е Тит, какво прави там, на остров Крит, какви са взаимоотношенията му с апостол Павел. Въобще, за да разберем това послание, трябва да влезем в контекста му. Именно това са така едни първоначални въпроси, които аз си задавах, за да изследвам това, което апостол Павел пише към него. Всъщност, Тит е езичник. Той е грък, неговите родители са гърци и той явно Господ е употребил апостол Павел за неговото обръщане към Христовата вяра, защото още, може би в края или по време на своето първо мисионерско пътуване, най-вероятно апостол Павел така се срещнал с Тит и му е благовествал и оттам насетне Тит придружава апостол Павел и във второто, и във третото му мисионерско пътуване. Въобще човек, който с времето става един от близките хора на апостол Павел, един от вътрешните му, така вътрешния кръг, заедно с Тимотей. И не случайно апостол Павел, както към Тимотей, така и към Тит, се обръща с това обращение истинското ми чедо по общата ни вяра. Така както нарича Тимотей истинското ми чедо. Човек, който може би повярва една-две години след Тимотей, обаче играе много важна роля в разпространението на благовестието и въобще в подкрепата на апостол Павел в неговите мисионерски пътувания. Дори апостол Павел още в първото си или в най-ранните си послания към галатяните, което е писано 47-8 година, споменава за Тит. И всъщност Тит е този, който придружава апостол Павел и Варнава на Ерусалимския събор и през всички така следващи години му е голяма опора и подкрепа. Дори апостол Павел се застъпва за него, като защото има юдейски фракции или лъжеучители, които така искат Тит да бъде обрязан, но в същото време апостол Павел не позволява и казва, че това не е нужно, за да може човек да стане вярваш в Христос. Т.е. това са стари порядки, неща, които не се изискват, защото това са хора или юдейските басни, които са хора, които уповават на Моисеевия закон. Така че
Тит бива изпратен от апостол Павел в Коринтската църква, преди да бъде така изпратен до остров Крит. И много интересно, че Тит в Коринт свършва една много трудна, чудесна работа, тъй като в църквата в Коринт има противоречия, има така някои безредици, има разделения и Тит спомага с неговия престой, поведение, въобще с неговия характер, с мъдростта от Бога, успява накрая да възстанови тия безредици, да възстанови едни взаимоотношения между Коринтската църква и апостол Павел, успява да помогне да се съберат дарения за нуждаещите свети в Йерусалим, въобще свършва една отлична работа и не случайно Тит, според мен, е изпратен тук в Крит, защото той вече се доказал човек, който е горял в трудностите и се е справил. И от друга страна ни разкрива всъщност това кой е апостол Павел, защото виждаме, че апостол Павел не само е бил отличен проповедник, оратор, мисионер, апостол, но всъщност той е и един духовен баща, който се умява да увлече хора около себе си, да благовества, да ги изгради, да им се довери, да ги праща на различни мисии, където той не успява да обходи всички църкви. И това ни разкрива всъщност кой е апостол Павел и какви са ценности, които той изповядва за това, че организира екип хора и не работи сам. Какво да кажем за критяните или за остров Крит по времето на апостол Павел, когато пише, е римска провинция. Този микрофон малко прекъсва, не знам дали да взема друг или така, лошо ли се чува или добре се чувам. Добре, ще дадете знак, ако така има проблем. Критяните имали лоша репутация в средиземноморския свят, което проличава и от поговорката, която тук апостол Павел цитира в това писмо, именно една поговорка, която един техен автор, критянин, пише, именно Епименит, казва така: критяните са винаги лъжци, зли зверове, лениви търбуси. Тоест, така, тези хора в тази област на остров Крит всъщност са били така една трудна почва, трудни характери или хора, с които не се работи толкова лесно. Има ли нужда да се поправят някои неща, някои лъжливи учения, да се говори по тези въпроси. Имало хора, чийто живот или поведение не съответства на това, което е добро пред Бога в църквите, и въобще имало нужда от една църковна дисциплина да се наложи, тъй като в Божието царство има ред. И апостол Павел изпраща именно Тит. Не се знае точно кога или всъщност от кого критяните са били евангелизирани или чули така за Христовата вест, за Благата вест, но четейки Деяния на апостолите, разбираме, че по време на Петдесетница, това във 2 глава 11 стих се казва, че между хората, където се говорят така езици, присъстват и критяни. Дали част от тези хора, които са присъствали на Петдесетница, се връщат на остров Крит и се организира църква, кажем. Друга
версия е, че апостол Павел, въпреки че не се споменава в Новия Завет, че апостол Павел е ходил на остров Крит, освен в случая, в когато отново в книгата Деяния на апостоли 27 глава за път към Рим се случва едно кръвопокръщение и апостол Павел минава или се озовава на остров Крит. Но независимо кое как е било, разбираме, че апостол Павел е загрижен за църквите, за това какво се случва там. Може и най-вероятно самия той да отскача до Крит да проповядва, защото Крит е в близост до Коринт и до Ефес. Това са области, в които апостол Павел е отделял много време и е служил там. Така че не знаем точно как истината, но резултата от това е, че апостол Павел има грижа за църквите в Крит и най-вероятно той е този, който всъщност или е основал църквите, защото самия той говори и пишеки това послание, виждаме неговата грижа и за това, че той пише на Тит с власт и авторитет. Интересно, така в началото на това послание, апостол Павел акцентира за това, че изпраща Тит, за да сложи в ред недовършеното или други преводи да поправи нещата, за да постави презвитери във всеки град, както той е поръчал. И тук има един принцип и то е следния. Има проблем, значи може да се намери решение. Това важи за личен живот, това важи и за живота в църквата. Тоест, когато има проблем, не трябва да се замита под изтривалката или да трябва, всъщност трябва да се акцентира, да има сговорчивост и да се намерят правилния подход, правилните решения, в които нещата да се подобряват, а не да се влушават. Именно най-добрия лек срещу лъжеучението в църквата е именно да се проповядва истината. Или да се говори здравото учение. И апостол Павел казва: аз съм слуга на Бог, апостол на Исус Христос. И Бог, който не лъже. Един вид Бог му е поверил тази мисия, тази задача. И апостол Павел чрез живота си доказва именно, че дори в Деяния апостолите 20 глава, 24 стих, ще ви прочета какво пише: но не се скъпя за живота си, нито ми се свиди за него, стига само да завърша пътя си и служението, което приех от Господ Исус, да проповядвам благовестието на Божията благодат. Всъщност, живота на апостол Павел ни показва, че той приел сериозно мисията си, това, което Бог му открил, това, което иска от него, и целият му живот, независимо от трудности, е посветен той да проповядва, да благовества, да организира църковни общества, да подпомага, да увещава, заедно с това с екип от хора. Въобще, неговия живот е посветен изцяло на това дело. И виждаме, че апостол Павел гори за тия хора, независимо, че имат лоша репутация. Апостол Павел казва на Тит: трябва да поставиш презвитери, т.е. хора, които да носят отговорност. Едно време църквата, както и сега, има множество църкви, хората се събирали така в домовете си, така че не е била една църква, е било множество църкви в Крит. И апостол Павел акцентира това, че има лъжеучители и тази зараза трябва да бъде спряна. Какво е представлявало тази зараза и тези лъжеучители? Всъщност, той тук казва в първа глава, част от обрязаните, защото има мнозина непокорни човеци, празнословци, измамници, особено от обрязаните. После 14 стих: и да не отдава внимание на иудейските басни и на заповеди от човеци, които се отвършат от истината. Всъщност, имало иудеи, които са учили, че
за да може човек да се спаси, трябва да се облягат на юдейските традиции, юдейските порядки, т.е. да се облягат на Моисеевия закон и да се обрязват и по този начин ще бъдат спасени хората, които търсят спасение. Обаче апостол Павел точно това адресира, като казва, че това е ерес, срещу която дори още 15 години при това близо на Йерусалимския събор това нещо се адресира и се говори, че това въобще не е нужно за тези, които повярват в Христос. И апостол Павел брани църквата, здравото учение, и това разкрива всъщност какъв е Павел и какво има в него от сърце. Дали Павел ходил в Крит, въобще не е ходил, това не може да го разберем със сигурност, но праща един от най-доверените си хора. И забележете, дори след като го е пратил, апостол Павел е загрижен за Тит. Дава му, пише му писмо. Му така нужните съвети, препоръки за неговото място в църковния живот на църквата в Крит. Какво да оправи, какви мерки трябва да се взема. Тоест, не му казал, отивай там в Крит, каквото направиш, направиш, те без това са трудни хора и така нататък. Нали? Апостол Павел може тяло да не е със Тит, да не е там, но всъщност му помага спрямо възможностите и технологиите по това време. Не е имало като сега SMS-и, месенджери, Facebook кореспонденция, да му прати едно видео насърчително или на църквата и да каже, хора, трябва да се коригирате, оправите и така нататък. Не. Обаче, казва на Тит какво да прави. И всъщност, поръчението е да се остават презвитери и старейшини. Това са препоръките на апостол Павел. И знаете ли, достигам до извода, че без водачи, без качествени служители, които така да носят отговорност, да имат правилно поведение, да има промяна в климата, ако щете, така едно добро влияние, а обществото в църквата няма как. Няма как просто без водачи, хора, които да носят добрия морал или отразяват това, което Бог иска от всеки им вярващ. Тоест, няма добри плодове, няма качествен продукт, без да има качествени хора, които да водят и да управляват. А няма как да се изграждат качествени хора, без те да се обучават и без да имат добър пример пред себе си. Такъв какъвто е апостол Павел за Тимотей и за Тит и за останалите хора, с които работи. Защо? Защото апостол Павел е един вид духовен наставник на Тит. Нарича го своето истинско чедо във вярата. Тоест, през всички години, в които апостол Павел така е бил с Тит, какво му е показвал, той го е получавал, показал му е какво е здраво учение, как да бъде добър пример, да практикува това здраво и безукорно говорене, за което говори така от втора глава нататък. И като резултат от съвместната им работа, виждаме, че Тит става съработник, другар на апостол Павел, човек, който вежда църквата, помага, справя се, където има трудности, доверен човек. И се замислих за това, че ние се нуждаеме от наставници в най-добрия пример. Учители, треньори, баби, дядовци, млади водачи или пастири, всеки един от тези хора по някакъв начин са ни послужили, насочвали са ни към познаване на Словото, на истината,
в мъдрост и така нататък. И си задавах въпроси, кой е бил за вас духовен наставник? Или кой е участвал в вашето изграждане като християнин? За себе си мога да кажа, че голяма роля в моя живот, така и в началото, когато съм повярвал, това е била Вили. Вили Рашева. Тя ми благовества, след това ми отделяла време така да се виждаме, да говориме, споделяла ми нейни опитности, докъде е стигнала. Това, което съм ходил на младежки ръководители, пастира, Стефан Врачев, Емо Бошев, хора, с които така на молитвени, на мъжки семинари сме обсъждали. И човек попива. Човек може да се учи от всеки един. Въпросът е, че Бог ни е дал нещо или през годините ние трупаме така духовни уроци, които идеята не е да останат само за нас, ами да послужим и на следващото поколение, те хора, които идват след нас. И другия въпрос е, кой би могъл да има полза от твоите духовни знания или от твоя духовен опит, който си натрупал през годините? Виждате ли хора около себе си, на които мога послужите, на които вие да бъдете добри духовни наставници? Да им послужите. Защото тук апостол Павел именно акцентира това, че има някои хора, които така градат, а други всъщност развалят домове и така нататък. И аз си задавах и този въпрос, дали в днешно време не е същото това, за което апостол Павел говори в Крит, в църквата. Дали не е актуално? Защо? Защото тези неща се случват и в нашето време. Пастора говори в църква на млади и на стари, истини от Божието Слово, учи ги. Има хора между нас или в събранията, които казват на седящите около тях или на хора, които имат влияние така върху тях, не го слушай, това не е добро. Или ги учат на други неща, които не са добри. Лъжеучения, колкото искаш, хиперблагодат, просперитет, така лесни неща, които така човек се увлича от тях и се губи така акцента, това, което е важното. И това се случва. И резултата от това, че когато един човек се заблуди или едни родители после следващото поколение е заминало. И тук апостол Павел казва, цели семейства се разрушават, поколения напред, защото няма здраво слово, няма истина, а се лапат по такива неща, които са интересни, които не е основата това. И дори Христос казва, когато се гради нещо, да се гради върху здрава основа, за да има качествен строеж. Много хора казват, и опитни християни, то първата църква е идеалната църква. Няма такова нещо. Първата църква виждаме, че си имала проблеми като всяко едно общество и трябва да надраства тези трудности, да се променя, хората да се променят. Както е в наше време. Ние всички се учиме, че те, ако сме искрени, виждаме, че словото не е така, ни изобличава, говори за някои неща, които са наистина важни. Така че по живота на апостол Павел виждаме, че той не си поплюва. Прави всичко възможно църквата да е здрава, да се раждат служители. Не случайно казва на Тит, служи презвитери, старей, качествени хора. Тоест, задачата на Тит не е просто документация, нещо да свърши, да се направи, че е свършено. Напротив, той има задачата да в отсъствието на апостол Павел да свърши тази работа. Защо? Защото
сред критяните, които са лъжци, злодеи, лениви търбуси. Това е материала, с който ти трябва да работи. Преди време имаше така един от нашите управници, каза, материала е лош. Ами, това не е оправдание, защото нас може да има хора, за които ние си казваме, материала е лош, какво да правим, Господи? Еми всъщност, Бог ни изпраща сред такива хора, както от Тит, и тия хора да се променят, така че от едни лъжци или хора, които така учат за своя изгода или с непристойно поведение, да станат лидери, духовни водачи на други хора. Тоест, материала какъвто е такъв, въпрос е как живееме. Защото как да, и ние си казваме, добре, хората около нас, те са невярващи, правят каквото си искат, лъжат, мамят, прелюбодействат, и какво да ги правим? Ами това е материала. В крайна сметка, Бог ни е поставил сред тия хора, сред това общество, ние да бъдем светлина, да бъдем за благословение и чрез живота си, чрез това, което четем, това, което живеем, ние да им повлияем, да им покажем добрия пример. Така се живее сред такива хора. По този начин трябва да променяме хората. Нали? Защото ние много неща мога да говориме и така да, и да изповядваме, обаче това, което посланието, това, което носим, е това как живеем. Какво мнение има другите за нас. Та, и тук апостол Павел казва на Тит интересни неща. Казва, ти трябва един вид от тия хора да поставиш презвитери и му дава препоръки. Как да поставите презвитери? И той му казва, интересно, подобно на Тимотей, казва, ето, епископът или настойникът, надзорникът трябва да бъде така несвоеволен, непорочен, нито гневлив, непристрастен към виното, да има, да е гостолюбив, да държи вярното слово и така нататък. Тоест, тия хора трябва да имат така да имат опит, да са отгледали деца, да се виждат какви са взаимоотношенията им с съпругите и какъв е плода на този човек в семейството, в обществото и по този начин да бъде поставен като настойник на всички останали или на определена група хора в църквата. Тоест да ги наставлява да бъде техен духовен водач. Защото Тит по някое време си тръгва или ще дойде друг. Но трябва да има местни хора, които това нещо да го правят. Така че въпреки, че кретяните са една много груба почва, трудни хора, апостол Павел не се отказва от тях. И праща Тит, който вече има опит с Коринската църква, който вече е горял в тия неща и се доказал, че може да се справи. И завършвам с това, че от нас зависи, брати и сестри, от нашия живот, какви ще бъдат плодовете за напред. Защото може да си кажем, тук апостол Павел адресира Тит, той да се справя с, като поставя презвитери духовни водачи. Но всъщност всички ние, това не се отнася за Тит, това се отнася за всички вярващи. В същото време ние имаме също тази отговорност. Как живеем? Използваме ли това, което Бог ни е дал като дарби и опитности да наставляваме някого? Ние вече да не сме тия малките, които само сучат мляко, а вече практикуват, защото виждаме какво прави апостол Павел. Събира екип, поверява им отговорности, доверява им си ги праща. И другите носят товара, и другите участват в това да се изграждат лидери, хора и така нататък. Така че искам това да остане за нас днес, че ние имаме тази отговорност как живеем и въобще дали ние сме добрия пример за те, които ще дойдат след нас. И завършвам с едни така стихове от Ефесяни 2 глава, 8 до 10 стих, защото нали, тук апостол Павел в
в края на първа глава казва: твърдят, че познават Бога, но с делата се отричат от Него, като са мръсни, непокорни, неспособни за каквото и да било добро дело. А пише към Ефесяните така: защото по благодат сте спасени чрез вяра, и то не от самите вас, това е дар от Бога, не чрез дела, за да не се похвали никой. Защото сме Негово творение, създадени в Христос Исус за добри дела, в които Бог отнапред е наредил да ходим. Амин. И както казва Словото, по-добре е завършването на една работа, отколкото нейното започване. Така че Тит има задачата да завърши това, което е започнато. Не да се откаже. И в нашия живот е същото. Бог е започнал добро дело в нас. Ние имаме задача да го продължим и да бъдем добри настойници, добри духовни наставници на тези, които идват след нас. Това е за тая вечер. Нека се изправим и завършим с молитва. Отче, благословено да бъде името Ти. Аз лично съм наистина впечатлен, насърчен от така това послание за това, че виждаме, че Ти имаш грижата за хората, че Ти влагаш сърцето на определени хора да имат трудности, като апостол Павел, обаче и в същото време голяма награда за тия, които са откликнали на Твой призив. Дори Исус Христос казва, че нивята са побелели, но работници са малко. И казва: молете се на Господара на жътвата, за да изпрати работници на жътвата си. И се молим, Господи, наистина ние да сме от тези работници, които Ти изпращаш, качествени работници, хора, които така носят отговорност с добро поведение, с морал, едно добро влияние. И както едно дете, което така се ражда, има нужда от търпение, от увещание, от това да се грижи човек за него, дисциплина. По същия начин, така сме и ние, Господи. Ти не се отказваш от нас, Ти ни учиш и искаш това ние също по този начин да подготвяме почвата и жътвата за следващите поколения. Благодаря Ти, че си благоволил и въобще си ни покаял на Твоята нива и ние сме откликнали на Твоя призив, Господи, така че се молим да ни променеш, да ни увещаваш, да бъдем хора, които носят добри плодове в живота си, траен плод за Твоя слава. Свято име. Амин.